Торонто, село Тушовица, област Шумен, и джамията на селото перфектно разположение точно на центъра, където се намират кръчмите. Исламската религия, която казва е харам да пиеш алкохол, и точно срещу джамията се намира училището. Училище Христо Ботев. Христо Ботев, който е написал: тежко вино дайте, пиян да но аз забравя, той, що глупци вие не знаете. И дето продължава стихотворението: грабят от народът гладен, граби подал чорбаджия, златотърговец жаден. И както виждате, езовира пуст и сух. Сега не знам какво е положението, доста валежи имаше, но едва ли ще е както едно време, защото секат горите за пари. И нали, там, както казах, перфектното разположение, джамията срещу училището и сред кръчмите. Иронията на съдбата. Едни получават душевно просветление с молитви към Господ в джамията, дето видяхте има минаре, други с малък грам алкохол. И училище, което те дава знание. Едно време, което образованието беше много добро, на високо ниво. Аз бях втори клас в това училище и имахме един господин Синеков. Сигурно много хора го знаят и се сещат за него с много хубави спомени, както аз се сещам за него. Веднъж ми беше дръпнал ушите и баба после отиде да му се скара. да му се скара. И не знам тия богаташите, които ги хвалят, че са били много богати милионери, какво са научили от това училище. Да крадат от народа, да секат горите ли? Не знам. Банковите сметки пълни, язовира празен, горите, както виждате, и лятото идват селото от Европа с скъпите си коли, с хубавите си коли, които няма да ги видиш сигурно в европейските столици. Ето и селото, когато влизаш в селото, в слънце, прекрасно, хубаво село, хубаво разположение, и пътя, който казва, че кмета направила пътя, не знам защо и каква нужда има да правят пътя. Цял живот са карали по такива развалени пътища, въпреки всичко пак са карали бързо. Не знам с какъв повод, защо караха толкова бързо, въпреки че живееха по тези къщи възрастни хора. Вече сигурно няма толкова вече възрастни хора да се карат вече по-спокойно, по-бързо с скъпите си коли. Ето, че комините пушат, една хубава, прекрасна картина, типична за българските села. Когато са живеели хора в тия села, нашите баби едно време, сега вече не знам какво е положението. Знам, че доста хора са в чужбина, както и Дания има много. Надявам се следващия път да направят не българско парти, Тушовица парти. Да покажат как се прави парти, че последния път една жена ми каза, че последното българско парти е било турско парти. И се сетих за нашите хора от Тушовица, че играят много кючеци. Прекрасно, хубаво село, както виждате, но за съжаление всички сме в чужбина. Последния път, когато бях на това село, бях до гроба на баба и обратно, и бяхме отишли само колкото да поздравим едни роднини. То заради майка отидох, иначе нямаше да стъпвам селото, и за мой късмет видях ходжата, някой дето се го сложи като ходжа, и казах на ходжата: кажи на хората да не влизат в гроба с открити ramена, с открити колена. Не знам той дали го знаеше това, обаче му казах да каже, защото по принцип не се позволява в исламската религия. И ето жената казва чао и от мене.